Дори аз не очаквах прогнозата да ми е толкова точна, защото матрица на съдбата е система по-скоро тълкуваща вътрешния личен свят на човек, отколкото метод за прецизна прогностика. Какво се случи? Въпреки, че Дара спечели, може да се каже, че всички освен нея са победители от ситуацията. Мона е с двоен зрителски вод и много нови фенове, а честно казано, знаейки матрицата на Дара и как тежко най-вероятно изживява ситуацията, ми е жал за нея. Но да разгледаме матрицата на набедения виновник, Саня Армутлиева. Тук мога да разочаровам много от вас, но в действителност Саня изживява матрицата си в плюс. По чакра Анахата има 17 и 19, което означава, че душата й най-силно желае да бъде известна, да бъде разпознаваема, а с останалите позиции и да прави хората известни и разпознаваеми. Тя е освоила изкуството да създава една красива илюзия по 18, което не е нещо лошо. Тя е много дейна и напориста по всичките седмици, които има, и ако е нужна сила, и със сила ще действа за успешен резултат. С този кърмичен ключ съм сигурна, че тя в момента е загрижена за Дара и е съпричастна с нейната болка. Моя извод е, че Саня си е свършила нейната работа, която е да издигне своя човек под прожекторите. Избрала ли е правилният човек е друг въпрос. А виновни са по-скоро тези, допуснали намесата на външни фактори в национален конкурс. Не мислите ли? Напишете ми вашето мнение в коментар.